Веднъж котката срещнала лисицата в гората. Тъй като мислила, че лисицата е много умна, много е живяла и патила и е на голяма почет в целия свят, спряла я и радушно я заговорила. Добър ден, кумички лисички, как си, какво правиш? Как преживяваш в тия усилни години? Лисицата, която била ужасно високомерна, огледала котката от главата до петите, придавала си дълго важност и мълчала. Все пак накрая рекла: О, ти жалка мустакано, пъстрокожа глупачки, гладници и мишеловки, какво те е прихванало? Осмеляваш се да питаш как съм? Какво си учила ти? Какво умееш? Умея едно единствено нещо, отвърнала котката скромно. Какво е това едно умение? Попитала лисицата. Ако ме подгонят кучета, мога да се покатеря на някое дърво и така да се спася. Това ли е всичко? Рекла лисицата. Аз пък умея 100 неща и освен това имам торба пълна с лъжи. Жал ми е за тебе. Ела с мене и аз ще те науча как да се спасяваш от кучетата. В този миг се задал ловец с 4 кучета. Котката бързо се покатерила на едно дърво и седнала на самия връх, дето клоните и шумата напълно я скривали. Развържи торбата с лъжите, кумички лисички! Развържи торбата с лъжите! Викнала котката от дървото, но кучетата вече били хванали лисицата и я държали здраво. Ай, кумички лисички! Обадила се пак котката. Загази ти с твоите 100 умения. Ако можеше да се покатериш на дървото като мене, нямаше да се простиш сега с живота.